След час депутатите в Европейския парламент трябва да одобрят състава на новата Европейска комисия, водена и този път от Урсула фон дер Лайен. Възможни ли са изненади и промени в листа на еврокомисарите в последния момент? Ще ни каже сега кореспондентът ни в Страсбург, Антоанета Николова. Добър ден, слушаме те. Добър ден. Инвестиции, технологии, отбрана. Това са приоритетите на новата комисия на Урсула фон дер Лайен номер 2. Целта – Европа да скъси разликата с Съединените щати и Китай и опази позицията си на глобален играч. Да чуем. Ще поставим изследователската дейност и иновациите, науката и технологиите в сърцето на нашата економика. Ще инвестираме повече, ще се фокусираме по-добре и ще направим така, че нашите малки компании, нашите стартъпи да могат да процъфтяват в Европа. Знаем, че една стартъп компания в Калифорния може да се развива и да набира финансиране из целите Съединени щати. Но стартъп от Европа трябва да се справя с 27 национални бариери. Трябва да направим по-лесно да се развиваш в Европа. Затова и за още много причини, първият досега комисар за стартъпи, изследвания и иновации ще бъде Екатерина Захариева.